И здравейте хора, аз съм Прас 123 и днес ще играем на Росио. На много интересна игра, която ще има повече информация за нея в описанието. Така, нека започваме играта. Много добра игра. Просто аз се видях и мислих, че някаква като някакви човеченца като стикмания тя, ама се оказа готина игра. Така че тук си избираш онлайн гейм или офлайн. Аз ще играм офлайн, защото в момента нямам интернет. И така, от тук. Чек само едно место. От тук. Е това къде доцихме. Си избираш какви герои ще искаш. Избираш парички на всяко такова. Сега ще ви покажа. Аз си купих този вчера. Но той не е чак. И отдолу си пише какви неща прави. Той събира XP по повече, нали? А тази нинджа не знам какво прави. Но... И гледайте и кръвта също, защото този е тая. Второто няма толкова кръв. А пък тази първата има 5 кръв. И е доста. А последното, ако искате последното си щеглите и чакате там колкото време ви е дало. За това геройче и си го купувате. Така, започваме с офлайн гейм. Аз все пак това ще игра. И също от тук може да си избирате какви неща, какви арени искате. Тук има, аз съм само beginner арена. Следващото е Master арена. Следващото е Firestorm арена. Midnight арена и няма повече. Това са арените всички. И тук също може да си играете с приятели. Тук е кредит и е така. Да, аз имам парички доста. Името ми е Мартин, сега ще ви предавам. Айде. Добре. Офлайн гейм. Почваме. Тук ви показвам какви неща искате. Значи аз ще избера това. Което вижте какво прави. На 3 страни. Тези сините ви дава XP. Тези червените ви дават сърчица. И като дигнете левел, горе е левела. Стигнете левел, ви дава за още да си изберете друго оръжие. Ще изберете това, да стрелна. Вижте, 4 стрели. Не, онзи път 3. Сега, ще искам да събера за още малко. Толкова ме стреля. Да, знаете, това оръжие сега където ме стреля, може да стреля през стена. Не се чуете, като си изтеглите, то що ме цели батихък и почне да ме от тази игра. Не, аз пак дигнах левел. Е това. Е това оръжие, като достатъчно шипове след вас. И след това, ето този джойстик, го мърдате и мога да стреляте, като го пуснете. Аз това го движите. Само ми трябва кръв. Ще я мера. Кръв. Майко. Майко, вижте колко малко кръв остана. Майко. Така. Ето това оръжие. Да, ето това. Двама ме целят. Преди хора аз съм бил първи на това. Може ще се игра.
Ако ми пишете в коментарите, може да играем заедно. Пишете, ако искате да играем, бе. Охо, ходи. Виж се, не влезе. Аз тук пошел изстрелям. Събрах за него, че вече съм четвърти. О, вече имам 3. О, не. Ще ме уби. Как ме уби, бе? Как ме уби, бе? Не. Що, бе? Пак ще игра по 2. Аз съм с лук. Как той ми удари критикъл? Да, двама, да. Те сигурно са тим. Какво? Аз откога почнах играта? Доста бързо начало. Майко. Защо, бе? Не, сигурен съм, че ще направя поне един кил. Явно с това име не ми носи късмет, сега си го смена. Сега като съм с Мартин, че сега ги правя всичките. Сега ги правя всичките, сега ги правя на кайма ги правя, бе. На кайма, бе. Всичките ги правя на камичка. Съм цели да се режи. С такива пуска. Бегай. О, майко, колко кръв съм. Ще цепя малко. Една силен атак. Добре. Така. Айде, там си мен. Не, хора, видяхте ли го това? Малко. И хора, това ми се даде за този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре и очаквайте още такива клипове на телефон, на компютър. Сега като ми вземат нов компютър, ще снимам и на компютър. Казах ви в началото, че няма да снимам, но се оказа, че ще снимам, да. Бях прав с 3 и до скоро.